Здравейте, добър вечер на втората ни среща от отворените врати. Този път съм в офиса и може да имам някои дребни технически трудности, пък и Меркурий все още е ретрограден, така че са така в реда на нещата. Да споделя екрана, да намеря отворените врати. Взема очилата. Вземи очилата. Така, днес искам да повдигна темата за подобието, за връзката между аспектите и зодиакалните знаци. А, от една страна, тихи си свободно. От една страна това е така доста популярна тема, която е причина за посещението на сайта. Там, нали, Google периодически дава информация, как е намерен сайта и така нататък. И това е една от причините, тази важна тема, явно е търсена, така да направя един преглед, един паралел в рамките на един час, доколкото е възможно да се обходи тази обширна тема. И за това се спрях на нея. Знаете, там вие участвахте в консултирането за темата. Да започнем от там, що е аспект и да кихна и аз. И съответно да направим връзката с зодиакалните знаци и да използваме информацията, която имаме за зодиакалните знаци, вкратце разбира се, да направим тази асоциация с значението на аспектите. Та, когато имаме две планети, които са... Може да си пуснеш този екран. На спокойствие. Това копче. Когато имаме две планети, например като Слънцето в тази карта и Сатурн в тази карта, те отстоят на някакво ъглово разстояние и то е определено, те не е случайно. И когато ъгловото разстояние между две планети в хороскопа отговаря на определена стойност, това се нарича аспект. Те са няколко, тези, които ги знаем от векове, са съединение или съвпад, опозиция, тригон, квадрат и секстил. Пет аспекта. За тях ще стане дума основно. Няма да се занимавам да коментирам, защото няма как да се съберем в един час темата за така наречените минорни аспектите от Коперник. Така, тук можем да видим други подобни аспекти, например между Марс и Венера, между Марс и Уран. По-широк аспект. Там не знаем, че има орбиси. Но това, което искам да ви припомня, поне тези, които ви виждам, сме се срещали на курсовете, ще цитирам, това е от Павел Глоба. Той казва, като така последовател и астролог, който се стреми да възстанови зороастрийската знание и в астрологията включително. Той казва, че в документът, наречен Съдът на Джамаспа, не знам дали правилно слагам ударенията, Заратустра или Заратуштра казва, че за аспектите в частност, от време на време духовете на планетите се договарят помежду си, сключват договор, за да произведат действие на Земята. Този договор се оформя от ъгловите разстояния между тях. Тоест, това е една дефиниция за аспектите, която е малко по-некласическа. Класическата ви я споменах с предния слайд. Това е така един интересен подход, който аз доста харесвам, защото някакси се свързват нещата и с чисто човешките дела. И
по-добре, по-моему, се възприема тази информация. Така че, когато между две планети има аспект, то те символически са сключили договор, за да свършат нещо заедно. Като ъгловото разстояние определя, или типа на аспекта, право казя, определя вида и формата на договора. Като с договора планетата получава определени ангажименти, определена сила, подобно на един договор, който се случва между хората или между хора и институция. И колкото повече аспекти има тя добива и определена сила по-голяма, защото съответно има взаимодействие, независимо дали аспектите са от групата на хармонични или на дисхармонични. Това си е енергия на взаимният обмен между тези планети и съответно знаете, че планетата с най-много аспекти даже се нарича крал на аспектите. Така. Сега ще кажа няколко думи за зодиакалните знаци. В смисъл няма да изпадам в подробности, само като идея. Зодиакалните знаци, което е различно от зодиакалните съзвездия. Зодиакалните знаци, те са свързани с траекторията на Земята около Слънцето. От нашата субективна гледна точка, предния път споменах, че в голяма степен за нас светът е субективен, защото той е привързан към нашата гледна точка. Т.е. ние сме човекоцентрични или геоцентрични. То от наша гледна точка Слънцето се движи около нас. Началото на тропическия зодиак, за което става на въпрос, което използва и класическата астрология. Индийците така основно използват звездният. Зодиакалният кръг от 360 градуса е разделен на 12 равни части. Сегмента може да ги наречем също от по 30 градуса и всеки един 30 градусов участък е наименуван, формално казано, с определено име и това са зодиакалните знаци. Разбира се, не е толкова формално, има си съответната символика, но така в една по-опростена схема няма да изпадам в много подробности. Това, което е важно за темата, която днес обсъждаме, е това, че пълният кръг е един цикъл. Знаете, от рожден ден до рожден ден, ако направя паралела с човешките съдбини, това е един годишен цикъл. През това време и в природата, и в нашия живот минаваме през своите специфични моменти, кога са по-лесни, кога са по-трудни. И тук някога срещнах тази картинка, с която така се обясняват цикличността на растението. Ето отдолу може би се чете от семенце, набъбването, появяването на коренчето и така. И това е точно един цикъл и съответно зодиакалният кръг, понеже е кръг, разбира се, също представлява един цикъл. Един цикъл, в който си има своите 12 подпериода или 12 стъпала, или кой както му е удобно, 12 елемента на този цикъл. Аспектите, които след малко ще разгледаме и ще видите, те също представляват елементи от един цикъл. Най-така популярното, с което можем да ги свържим, това е лунният цикъл, който наблюдаваме всеки месец на небосклона, от новолуние, първа четвърт, пълнолуние, последна четвърт и съответно новото новолуние. Това също е един подобен цикъл. Така че това, което е важно за нашата тема е, първо имаме
идеята, че когато две планети се намират на определено ъглово разстояние помежду си, те си взаимодействат или сключват договор помежду си. Този договор взаимно си помагат или си пречат, но те взаимодействат, обменят енергия. Тези ъглови разстояния са определени и са дефинирани. Не знам дали вмъкнах идеята за орбис, не съм. Предполага се определен допуск на отклонение от точните градуси на тези взаимодействия и когато протича тази енергия. Тоест не е необходимо да бъдат абсолютно точни градусите на аспектите, а има съответния допуск, така че да протича повече или в намален дебит съответната енергия между планетите. Така. Съответно, тъй като ние знаем, дори да не сме полагали усилия и време да отделяме в задълбочаването в познанието си за астрологията, всички знаем, че Овен е импулсивен, той е началото и така нататък. Така че ние можем, поради това подобие, този принцип на подобието, много популярен като принципът на Хермес Трисмегис, каквото е горе, това е долу, и каквото е долу и горе. Тоест има подобие на нещата в живота. Така че, правейки този паралел с знака Овен, който е началото, импулса и така нататък, ние можем да го свържим с аспектите. Например, тук, сега понеже се преместих в офиса, използвам на Google Drive софтуера за презентация. Малко ми се развали анимацията, но няма значение. Ще се абстрахираме. Все пак Меркурий е ретрограден, трябва да има някакви отклонения. Предния път си говорихме, има си своите отклонения, дразнения и така нататък. Явно не съм се подготвил достатъчно добре за чисто информационните част и технологии. Така, нека си представим, ето тук, поне мога да използвам маркерите за оцветяване. Например, ето е планетата 1. Тук стрелката сочи лилавата точка. Съвсем условно да си представим, че имаме една планета в нулевия градус на Зодиака или в нулевия градус на Овен, съвсем в началото. И нека имаме още една планета. Планета 2, тук се ми обозначил в зелен цвят. И тази планета, зелената планета, ще се движи. Сега ще видим колко ще ми се движи анимацията. Ето е зелената планета. Така. Когато зелената планета се премести ето тук на 60 градуса, което съответства на началото на знака Близнаци. Ние казваме, че двете планети са в секстил. Когато ъгълът между планетите е 90 градуса, което съответства на началото на Рак, казваме, че планетите са в квадратура или в квадрат. Когато планетите са на 120 градуса, което спрямо началото на Овен е началото на Лъв, казваме, че планетите са, я да използвам червено, че планетите са в тригон и когато двете планети са в противоположни точки, в случая това е 180 градуса, 180 градуса е началото на знака Везни. Така че когато планетата символически е в началото на Везни, спрямо тази, която е в началото на Овен, двете планети са в опозиция. Тук вече има един малко интересен момент. Ако продължим да се движим по зодиака, когато планетата е в началото на Стрелец, тя ще образува 120 градуса, вече като допълнен, макар че
Стрелеца започва от 240 градуса, кръгът е 360, така че до 360 остават 120 градуса. Така че между планета 1 и планета 2, която символично я движим, ще има съответно този ъгъл. Сега, понеже за миг ще спра, че леко така не ми харесва това състояние, ще се опитам да си използвам това, което свалих, с идеята да е по-добра презентацията. Все пак я отделих толкова време. Да. Тук ще има анимация до някъде. Няма да е това, което искам. Ето го ретроградния Меркурий за ефектите, макар и да не е драматично, е досадно. Така, да при 240 градуса, което допълнено към до 360 се явява 120 градуса. Отново имаме тригон и тук имаме тригон. Секстил, съответно в началото на Водолей имаме отново секстил, а когато е в знака на Козирог, началото на Козирог е в 270 градуса, до 360 са 90 градуса, е втората квадратура. Сега само ще маркирам за тези, които нямат информация и е нещо ново за тях и може би изглежда странно. Ще кажа, че в астрологията има един термин за ляв и десен аспект. Сега, ако тук застанем на място на планета 1 и гледаме към най-хубавия знак Везни, секстила спрямо Близнаци, квадратурата спрямо Рак и лъва спрямо като тригон се явява десни. Ако лекичко се завъртим спрямо екрана. А съответно тези, които са допълнените или с големите градуси 240, 270 и 300, които ги разглеждаме в обратна посока, те се явяват леви аспекти. Те имат своя нюанс. Сега, ако остане време, там една малка табличка съм направил с няколко думички, за които да разсъждаваме. Имат нюанс в съответното влияние. Разбира се, необходимо е така доста опит, практика, занимание, наблюдение, разбира се, по отношение това човек да добие в изучаването на астрологията тези особености, но те ги има. Така че знакът Овен съответства на аспекта съединение или съвпад. Или обратното, съвпадът съответства на Овен. Тоест имаме съответствие Близнаци на 60 градуса, Ракът започва от 90 градуса на квадратурата, Лъвът съответства на тригона, Везните на опозицията, Стрелецът на тригон, защото 360 минус 240, 360 градуса е кръга. Помахнем 240 градуса, където е началото на Стрелец, остава 120, затова е тригон. Съответно Козирога е квадрат и съответно Водолей е 300, началото на 300 градус. Съответства на секстила. Ето ги зодиакалните знаци. Овен, нулевия градус, 180. Тук, нали, първите са по-лесни за виждане, 120, 90, 60. Това, което е важно за днешната тема, е, че можем да направим подобие, паралел между качествата на съответните зодиакални знаци и съответните аспекти. Веднага ще вметна, че това е един подход. Има и подхода чрез асоциирането с планетите. Това, което е важно за тези, които така се стремят да напреднат в астрологията, е да се знае факта, че
има различни подходи, има подобие, не еднаквост, подобие между планета, знак, дом, аспекти. Тези подобия се изразяват в сродни характеристики, без това да е еднаквост. Това до някъде действа и объркващо, но пък особено на по-началния етап на запознаването с астрологията, но пък имайки на предвид, че този принцип на подобието е фундаментален, има го в всички плоскости, това е съвсем нормално. Днеска, докато така се мислих на днешната лекция, се сетих за един мой така приятел, с който на времето изучавахме астрологията. И сега като се виждаме понякога, и той се ме пита: ти сега какво четеш? И аз всеки път отговарям: планети, знаци, домове, аспекти. Защото познаването в дълбочина на тези основни елементи на астрологията ни помага в крайна сметка ние да правилно да вникваме в смисъла на нещата, които касаят астрологията. Така. Няма да питам въпроса имате ли, защото не сме на стандартна лекция. Така, за да продължим с така вникването, ще допълня. Ние направихме вече така паралела между аспекта и съответния знак. Сега ще вмъкня някои от качествата на знаците, качествата като елемент и съответно като тип проява или също известно като качество, кардинален, променлив и неподвижен или фиксиран. Трите прояви, трите качества и четирите елемента: огън, въздух, вода и земя. И сега можем да погледнем, да ни направи впечатление, че тригона и двата тригона спрямо началната точка Овен, който го свързваме с огън, казвам, това е символично. Взимаме за отправна точка началото на зодиака, който е с знака Овен. По принцип тригон може да има между две планети в всички знаци, които са от една и съща стихия. Тоест, когато имаме тригон, планетите са разположени в една и съща стихия. Ето вижте, Овенът е огън, лъвът е огън, стрелецът е огън. Съответно, тригон и в двете посоки. Качеството е различно и за трите точки, но водещото е, че когато планетите са в една и съща стихия, тъй като знаем, че елементът или стихията, в която е разположена планетата, тя придава нюанси, един вид оцветява проявата на планетата, не е променя принципа и функциите, но я оцветява. Може би само за една скоба, не знам всички, които ще го слушат, доколко така са запознати. Например, Венера си е любов, но дали любовта ще е страстна, ефектна, демонстративна или ще е сдържана, прагматична и конкретна, вече зависи, най-условно казано, Венера в каква стихия, в какъв знак. Тоест все е любов, но знакът оцветява нещата. Така че, когато планетите са в знаци от една и съща стихия, те взаимно се подкрепят. Качествата на тази елемент или стихия, проявявайки се чрез принципите на планетите, които са разположени там, взаимно се подкрепят. След това, когато те са в съвпад или в съединение, даже древните не са го наричали аспект, а състояние. Останалите четири са ги наричали аспекти. Когато две планети са в
в съвпад или в съединение, те са в едно и също качество. Те така обединяват енергията си и съответно това е много близко, някои шуми, това е много близко до базовите качества, които са свързани с знака Овен, като спонтанност. Но преди да конкретизирам, искам да обърна внимание на елемента и на качеството на различните знаци. Така, виждаме, че когато спрямо качеството, например, когато планетите са в сродно качество, т.е. едно и също качество, тогава взаимодействието между тях е по-скоро конфликтно. Това са така наречените дисхармонични аспекти, квадрат и опозиция. Разбира се, не става на въпрос това да бъде абсолютно зло, защото няма подобни дефиниции. И в негативният аспект си има своите плюсове, и в позитивния аспект си има своите минуси, но използвам основната идея, че по-често създава трудности от тази гледна точка. Те са наричани дисхармонични. Няма да изпадаме мъжки, женски, хармонизиращи, изявяващи и така нататък. Не е това важното. Важното е, че когато планетите са в сродно качество, в едно и също качество, тогава те са в конфликтна ситуация. Когато имаме като стихия, виждаме, че въздухът по принцип като мъжка стихия е сроден на огъня, но везните като въздушен знак се явяват противоположни на Овена, което се проявява в аспекта опозиция, т.е. тук доминира качество. Когато качествата не са сродни, а са от другия вид, променливо или неподвижно, тогава се проявява по-скоро хармоничната страна на взаимодействие между тези планети. Независимо, че въздухът, когато е кардинален, е в конфликт с Овена, съответно планетите, но когато е променлив или неподвижен, той е допълващ и съответно свързващ. Докато Земята и водата, които са женски стихии, и се явяват спрямо огъня противоположни или несъвместими, малко силно казано, или поне символично казано, тогава допълването с качеството кардинален символизира така тази конфликтност на квадратурата като аспект, който създава трудности. Или, че доста думи станаха, ако се опитам да го обобща с няколко думи, символически, стъпвайки на съединението или на съвпада, подобно на Овена, се явява кардинален огън, то спрямо кардиналността, когато другата планета, втората планета, спрямо тази, която е отправната, е разположена в същото кардинално качество, тогава взаимодействието между тях е конфликтно. Независимо че качеството е едно и също, между тях има конфликт от една или друга форма. Докато, когато са в един и същи елемент, тогава взаимодействието е неконфликтно, подпомагащо дори, подкрепящо. Съответно, разликата като променливо и неподвижно качество е доминиращо като принцип по отношение на взаимодействието между планетите. Като, говорейки за Овен, да не би някой така да го объркам, в смисъл да не звучи съвсем ясно, да кажем, дори ако планетата А е разположена в знака Рак,
който е кардинален знак, то планета, разположена във Везни, също е в кардинален знак и тя ще бъде в конфликт с планетата, планетата А. Може би да напиша така. Планета А. Така, а планета Б, бидейки разположена в кардинален знак, ще бъде в конфликт. Здравейте. Съответно, здрасти. Съответно също, може да светнете лампата. Съответно също се отнася, ако е в кардиналния знак Козирог, ако е в кардиналния знак Овен. Подобна е ситуацията, ако вземем планета, която е разположена в Лъв. Тогава планетите, които са разположени в знаците от едно и също качество, като Скорпион, Водолей и Телец, ще бъдат в конфликтни аспекти, квадратура и опозиция. Тоест, когато между две планети има аспект и тези планети са разположени в знаци с едно и също качество, този аспект е по-скоро конфликтен. Тоест, когато имаме подобие или еднаквост по качество, това създава трудности. Защото, принципно, за да бъде едно и също качеството, ще бъдат различни елементите или стихията. Учете си ме трудно. И обратното, ако стихията е една и съща, тогава имаме хармонично, по-леко подкрепящо взаимодействие между планетите. Така че ето тук с няколко думи, там извадих набързо, за да може да си опитам да направя така една асоциация между нещата. Няколко ключови думи за Овен, което трябва да го свържим и с аспекта съвпад или съединение. Имаме импулс, имаме действие, имаме начало, имаме желание за проявление, имаме активност, имаме амбиция, имаме действие под вътрешен импулс. Там има едно клише, че Овена първо действа, после мисли и така нататък. Разбира се, не е буквално, но тази бързина на реакцията, този стремеж към изява, към проява, определено има подобие с знака и с съвпада на две планети, особено ако е стелиум, т.е. имаме 3 и повече планети, които са в съединение или в съвпад. Двете означават едно и също. Така, ако погледна тук знака Везни, защото следващия по сила аспект е 180, на първия момент имаме така едно известно колебание, защото знака Везни го свързваме с партньорство, сътрудничество, дружба, стремеж към равновесие, хармония в отношение и взаимодействие. И то е така. Но не трябва да забравяме, че знака Везни символизира взаимоотношенията, но те могат да бъдат и сътрудничество, приятният и лекият вариант на взаимоотношения, но те могат да бъдат и конфликт, борба, съревнование, война, което пак е взаимоотношение, само че е в една по-напрегната форма. Пак е форма на партньорство и на сътрудничество, ако щете и на дружба, но този процес тече в една доста по-конфликтна и напрегната ситуация. Както Везните символизират брак, но те така символизират и развод. Както символизират сключване на договор, така и символизират съдебни дела. Така че аспектът опозиция от тази гледна точка, бъдейки кардинален и въздушен, той предполага да имаме една активност по отношение на ума, на интелекта, на взаимоотношенията и той сам по себе си даже
Има и други качества, като постоянно действащ, конфликтен, разделящ аспект, който така принципно се разрешава с времето и с натрупаният опит. Тоест, това не е. Човек трябва да се научи на партньорство, на сътрудничество, на равновесие, на съобразяване с другия. Така че опозицията е свързана с процеса на осъзнаването чрез взаимоотношенията, чрез противопоставяне в взаимоотношенията или казано, може би по друг начин, така по-простичко, взаимоотношения, които изискват осъзнатост. Тоест, те не се получават от само себе се получават конфликтите, при опозиция се изисква така една активна, съзнателна дейност, която обаче се получава с времето. Тук е по-шумно, по-неудобно е, може би другия път няма да идва. Така че тук се вижда този елемент или можем да го свържим по същата логика и с това, че аспектът опозиция предполага хармонизиране. Процеса на хармонизирането, на осъзнаването, защото везните това символизират осъзнаването на другия, на света и на всичко останало извън нас и възприемането им като равноправни, равни нам сътрудници и партньори. Така, ако се върна сега на Близнаци, Близнаци е въздушен променлив знак, който предполага отново и двата секстила, ако обърнете внимание, са свързани с стихията въздух. Единият е променлив, другият е неподвижен. При Близнаците, който се явява десният секстил, ако стъпим на няколко ключови думи, които съм извадил за Близнаци, комуникация, взаимен обмен, стремеж да не се изпуснат възможностите, ефективност, рационалност и така нататък, можем да свържим аспекта секстил с това, че той предполага активно взаимодействие между тези две планети, което е свързано така и с голяма доза интелектуалност, активност на ума, анализиране, рационализиране и, разбира се, тази активност, която предполага да се хване момента, защото секстила е така подкрепяш, но не е постоянно действащ аспект, например като тригона или като опозицията. Тригоната и опозицията са постоянно действащи аспекти, докато секстила и квадрата са периодично включващи се събития. Така че секстилът, по Близнаци десния секстил, предполага взаимодействие, обмен. Едната планета активно подпомага проявлението, периодично, разбира се, проявата на втората и съответно втората подкрепя първата, има обмен. Нали, това съчетаване на принципите на планетите, което с времето се подобрява тази комуникация, този взаимен обмен. При Водолея, където имаме качествата на поляризация, разрушаване, преобразуване на формите, проявление извън традиционни форми, нови въздействия, ориентация, предполага взаимодействие между тези две планети при този ляв секстил по един нов за човека, разбира се, по един нов подход на взаимодействие на тези две планети, като той нов, да кажем, основно за самия човек. Тя зависи от какъв мащаб е човека, може да е така и доста новаторски за цялото общество, но той е с по-голямо напрежение, защото е свързан с поляризация и с разрушаване, преобразуване на формите, но пък понеже
Сикстил или понеже е въздушен знак, това в голяма степен е в главата, т.е. е свързан с мисълта, с осъзнаването или по-скоро с разбирането и осмисленето на нещата в живота. Така че секстилите са под стихията на въздуха. Те не са кардинални като качество, което предполага, че те не са инициативни, те са реагентни. Променливият е умението да се съобразиш с моментната обстановка. Това дава гъвкавост. Т.е. десният секстил от близнаците дава една гъвкавост на взаимодействие, да хванеш момента, докато неподвижният въздух по Водолея, той е по-съхраняващ, по-така упорит, устойчив по отношение на така, внедряването на новото, което е дошло в така, което искаме да внедрим в живота. Да, ще посетнеш изгасатяването да ми блести очите. Благодаря ти. Малко, всяка. Така. Така, до сега, какво казахме, съвпадате като кардинален огън, активен, действие, амбиция, честолюбие, шило в турбани стои, особено казахме за стелиума. Кардиналният въздух или опозицията предполагаше активно взаимодействие, което трябва да ни доведе до осъзнаване и хармонизиране със света. Обикновено имаме с някакъв конфликт, който проба грешка, ни научава на много неща. Секстилът видяхме, че е свързан с въздуха, разбиране, осъзнаване, по-скоро разбиране и осмислене. Осъзнаването е повече по Слънцето. Като при десният секстил, той предполага по-голяма гъвкавост, по-голяма променливост и неустойчивост, докато левия секстил, който е символизиран от Водолей, има по-голяма устойчивост и на резултата, може би и с по-големи усилия, но пък е малко по-траен спрямо близнаците. Така, като съм започнал с хармоничните аспекти, да погледна и тригоните, които са символизирани от двата огнени знака Лъв и Стрелец. Тригоните са под стихията огън, съответно неподвижен и променлив. Огънят първо е сроден с, т.е. двете планети са в една и съща стихия. Това е водещо. Т.е. качествата, които се дефинира от тази стихия, подпомага взаимодействието между тези две планети. И до това ние знаем, че тригонът е помощ, подкрепа, таланти и качества. Ако вземем за отправна точка лъва, това е стремеж към проявление във външния свят, стремеж към творчество, самоутвърждаване, яркост, самостоятелно действие, увереност в себе си. Така че тригонът символизира, споменах, че той е постоянно действащ аспект, хармоничен. Така че тригонът, гледайки лъва, предполага това да са умения, таланти, присъщи на човека, които, прилагайки ги, те са естествени, вродени са в него и те се проявяват, разбира се, не с импулса и устремеността на съвпада, но тригона предполага това умение за самостоятелно действие, за яркост, за увереност в себе си или като проява във външния свят, като един талант. Докато стрелецът, който е променлив огън, т.е. тук е по-изменчиво, по-така съобразяващо се с обстоятелствата, този тип тригон, така нареченият ляв тригон го нарекахме,
Това е стремежът да се така за нарастване, за увеличаване, за широта, която той принася в този талант на взаимодействие на тези две планети. Така че, когато две планети са в една и съща стихия, те умеят и успяват, там вече има и допълнителни изисквания, но в най-общия смисъл успяват да съчетаят качествата на двата знака, в които са разположени тези две планети. Дали е променлив и неподвижен, дали е променлив и кардинален, кардинален и неподвижен, това вече е въпрос на детайлност. Слави, Да. може ли само да попитам, а за опозицията, нали тя беше постоянно действаща? Да, постоянно действаща. Този тип конфликт, който символизира опозицията, е продължителен. Той не е просто периодично да възникват конфликти. Това е повече по квадратурата. Това е, нали, не че всеки ден ходи се би с комшията или с съпруга, но това е едно напрежение, едно дразнение, един неприязъм, който се стои и който така се стремим да вземем превес. Понякога може да вземем, понякога да не вземем. Все пак това ни учи в крайна сметка. Ние трупаме опит по отношение на взаимодействието. Така, и за квадратите виждаме, че това, което качествата са сродни, еднакви са, т.е. двете планети се намират в знаци с едно и също качество. Може би трябва да върна, за да дам пример. За да дам пример, нали, аз символично съм ги сложил не тук. Съм сложил планета А, ето така и на планета А, като символ. И когато са в едно и също качество, ето вижте ги, те планетите са или на 90, или са на 180 градуса. Това са конфликтните конфигурации. Като, да кажем, квадрата, да кажем, който е, освен, че те са в едно и също качество, но са в различни елементи или в различни стихии, което създава така в голяма степен. Тоест, те хем си приличат по качество, хем са различни като проява в съответните елементи, в съответното ниво. Ако, да кажем, едната е в по-прагматично, земно, материално, конкретно, структурирано ниво, другата ще бъде на ниво емоции, това е водата, емоции, чувства и са доста различни, но и двете са в активна, да кажем, кардинална. Но той квадратура си има и когато планетите, да кажем, са в неподвижните знаци. Ако една планета е в Телец, другата планета в Лъв ще бъде в квадратура, планетата в Скорпион ще бъде в опозиция, планетата в Водолей, в същия градус, разбира се, ще бъде в квадратура. Нали, тук така съвсем условно да видим, че когато са в едно и също качество, взаимодействието между тях става конфликтно. Не, че е забранено, не, че е само няма да има резултат, но резултатът става с компромиси и с голям разход на енергия. И с много дебати. Може и здраве и там разни неща. Докато когато планетите са в една и съща стихия, те взаимодействат по-леко, подпомагащо, подкрепящо, естествено, като един талант. Когато стихията е между двете планети е от един и същи пол, ето го въздуха, дори нали, те тогава са и в различни качества, не е една и съща стихията, но е от същата група, същия пол стихия, мъжка стихия, тогава те взаимодействат също подкрепещо в доста по-слаба форма. Тогава е така по-периодично, не е постоянно като талант,
актовъзможности се проявява. Може би има една такава приказка: Господ дава, но в кошара не вкарва. Това се отнася за секстила. Човек получава възможности, изисква се той да хване възможността, докато при тригона, не знам дали има подобна, но мога да я перифразирам: Господ дава и в кошара вкарва. Дет се казва, даже не се налага и да търсиш кой да ти закачи картината. Той ще дойде в този момент комшиите или ще го завариш у вас, че пие кафе със съпруга и той се оказва, че е оборудван с техника, майстор и там каквото трябва се прави на момента, дет се казва, и други подобни ситуации. И когато планетите са разположени в противоположни по пол стихия, ето вижте огън, вода и земя, и в едно и също качество, тогава взаимодействието между тях е конфликтност, трудности, защото да, качеството е едно и също, т.е. стилът на действие е сроден, да кажем, ако е кардинален, е инициативен, активен, стремящ се да оглави нещата, но те ще бъдат на различни нива, на различни стихии. Така, надявам се да поизясних нещата. За квадратурата виждаме, че бидейки в противоположни по пол елементи, тогава се получава това разминаване, защото мъжките елементи са активни навън, те се стремят да се проявят, там са съответните особености за огъня и въздуха, докато женските са активни навътре и са външно пасивни. Нали, представете си една вода, като е така, или една течност, че може да е примерно червено вино на покривка, нали, когато се разлее, тя, ако не е наклонена на масата, виното ще остави на покривката да попие повече, да може да стане по-голямо петното, казано на шега, или ще се стреми да изтече към килима, да може да даде по-голяма поразията, или най-общо тя се стреми към минимална потенциална енергия, докато земният елемент или една саксия, като я оставиш, тя там си стои, не отива никъде. Така че те са на съвсем различни нива, активностите, и от тук се създават тези конфликти. Десният квадрат, който е символизиран от рака, той е под елемента вода. Така че десният квадрат предполага по-голям емоционален заряд, по-голяма вътрешна реакция. И тук съм ви дадал няколко думички за рака: практичен, конкретен, материален, естествен, семейството, вкореняване, задълбочаване, родова традиция и така нататък. Така че тук, когато имаме дясна квадратура, първо имаме така по-силна емоционална реакция, порачешки, по-голям инстинктивен елемент и така от нас се изисква една по-голяма практичност, един импулс да излезем навън. Ако е по-близо, даже освен с знаците, може да направим паралел с първата четвърт на Луната. Това е свързано и с знака Рак. Ракът е началото на втория квадрант, който е свързан с проявата вече не на толкова индивидуално, а вече отиваме към личните взаимоотношения, семейство, деца и работа. Втория квадрант. Така че десният квадрат с по-голяма емоционална реакция, по-големи преживявания, и там е необходимо да подходим по-прагматично, по-конкретно и да се стремим към една по-голяма изява, а не да се затваряме. Докато при Козирога, който е символически под знака, който си е по принцип под елемента Земя, левия квадрат символически е свързан с Земята, той си носи своята практичност, тази така предпазливост и внимателност. Тук имаме по-голяма така съпротивителна
способност. Тук акцентът като конфликт, като напрежение, като ситуация е в по-голяма степен свързан с по-материалните, с ежедневните, практичните, кариерните, ако щете, положения в живота. Така че тук имаме по-големи умения да насочваме емоциите си, но пък носим по-голям консерватизъм, който тази квадратура изисква да преодолеем. Трябва да сме да обмислиме така действията си и да се стремим да излезем от така консерватизма. Ако отново се върна, тук имах идея, но на ретрограден Меркурий трябва да се съобразим с ситуацията. Тук зад мен, я да видя дали се виждат. Виждат ли се? Вижда ли тук тези графики? Аз ги виждам. Да. Ето ги квадрантите, ето ги квадратурата и опозицията. Те свързват, пак казвам, независимо къде са двете планети, когато те са на квадратура или на опозиция, те са разположени в знаци, които са от различни елементи или от различна стихия. Докато делението на зони, зодиакалните знаци, ето е тук физическата, социалната и духовната зона. Тук виждаме, че във всяка зона началото на зоната е от един и същи елемент. Същото е, нали, и те са следвани в една и съща последователност. Огън, земя, въздух, вода, огън, земя, въздух, вода. И това е троичното деление, тригон секстил, нали, 360 делено на 3 е 120, съответно 260, докато двойното или четворното деление, то е свързано с напрегнатите аспекти и основната разлика идва от това, че са различни елементите. Когато те са от противоположни полове, те конфликтуват, независимо, че качествата са еднакви, когато са от един и същи елемент, независимо, че качествата са различни, те по-скоро се допълват. И то така, от чисто човешка гледна точка, особено в армията, пък и в живота, пък и в семейството, ако е по-близко, когато има двама командири и двама едновременно се опитват да вземат връх и да дават посока на движение там на семейството, на групата, се получават много често дисфункции. А когато умеят да се съчетават, един е в едната сфера инициативен, другия следва, там после нещо се разменят, тогава вече се получават така по-добрите резултати. В общи линии това имах на предвид като идея, идеята за връзката между зодиакалните знаци. Сега, ако имате някакви въпроси, може би има няколко минути и 30, но ако имате някакви въпроси, може да споделите нещо или да зададете въпроса си. Аз не разбрах каква е разликата между десен и ляв аспект. Ами тя се проявява, примерно да кажем, десният секстил съответства на близнаци, а левият секстил на водолей. Тоест, те близнаци и водолей са въздушни знаци, но да кажем, те като качества са различни. Тоест придобиват качеството на знака. Да, като паралел. Това е основната идея, че има между знаците. Както дясната квадратура е подобна на рака, т.е. тя е с по-голям емоционален заряд, тя е по-насочена навътре, дали в семейството, дали в душата, дали в обществото, тук като затвореност на обществото или по-голямото така като семейство, докато лявата квадратура, която е символизирана от Козирог, тя е насочена повече навън. Тя е по-насочена към положението, към статуса, към
материалната страна. И тригоните също. Десният тригон е повече по лъва, той е по-устойчив, по-индивидуален, ако щеш, или по-социален, докато левият тригон, който е символизиран от стрелеца, е по-философски, той е по-променлив и като проява, и като поведение, но пак да кажа, изисква се така доста практика, наблюдение, да може човек да ги разделя, така че ако така с две изречения, когато планетите са в сродна стихия, т.е. в една и съща стихия или елемент, тогава те взаимно се подкрепят. Когато са в сродна стихия, да кажем мъжка въздух и огън, женска вода и земя, с изключение на противоположните опозицията, те се подкрепят, но то не е постоянно, не е толкова естествено, не е толкова силно, не е толкова ефектно, но то пък има така качествата да можеш да хванеш момента. Той си изисква се така една разумност да прецениш, много тематична тениска, честито, една разумност, така осмисленост в проявата, за да можеш да хванеш момента, особено при близнаците. Те са подвижни, но взаимният обмен, като със света и така. Но като при Водолеят той пак е свързан с идеите, с интелекта, но той е по-устойчив към своите си идеи, към разчупването, по-инертен е, но пък е по-траен. Десният, който е близнашкия секстил, е по-лек, по-бърз, но е малко по-неустойчив. Променлив, да. Други въпроси? Айде, Слави, относно... още малко остана да почерпиш зодия Везни. Ще почерпа. Кажи, Данчо. Това искам да вбетна. Бих поставил и разделението противоположни стихии, го свързвам с аспектите. Значи, за да стане ясно какво искам да кажа, взимаме фундаменталната позиция Овен Везна, огън и въздух. Естествено, постоянно действието си има. Обаче, ако вземем секстила, огън и близнак, според мен също има напрегнат. Простата причина, основното функция, което съм го забелязал, то не само при огън и въздух, това е вода и земя. Един вид, малко или много, този въздух разпалва огъня. Дори в секстил да е, моята скромна практика, има едно напрежение и зависимо от статуса на планетите, как се разбиват тези два знака и стихията, съществува това напрежение и дори секстила предполага една добра енергия, се случва, да ви кажа голяма дума, но също до конфликтност. Същата работа е и вода и земя. Водата разбива земята, но същевременно приема и формата на водата. Нали? Пак ако вземем опозиция Козирог рак, са фундаментално. Ако вземем рак с телец, пак ще се получи, въпреки че има секстил, въпреки се получава на така противопоставяне. Какво искам да кажа, че противоположните стихии, според мен, доста влияят, независимо от благоприятния аспект. Това е мое лично мнение, затова искам да го споделя. И малко или много, според мен, трябва да се съобразяваме. Пак отварям скоба, това не е основно да изхождаме от цялата карта, от статуса на тези планети, от други. Ние това сме, го знаем. Това не е, но фундаменталното, според мен, особено което е огън, въздух и моите наблюдения на другите, но специално огън и въздух, има едно противопоставяне, има една напрегнатост, която малко или много, така в повечето случаи, да кажем, се проявява. И другото само, което исках да попълва, това е хубаво да го каза този тригон, особено големи тригони по стихии, огнен, воден. Значи, като се види едната карта и каже, този човек ги изпася огън във въздух, да кажем, той е голям мозък. Обаче съм забелязал, че това между прочим, за първи път го чух ти беше поканяла доктор Светла Балтова по тебе, тя го каза за първи път и действително е правила, че това е предпоставка
хората, както казват, идваме отгоре от Бога, обаче повечето ни полагат усилия за развитие на това нещо. И става оставя ги водата, така времето да ги води в живота, няма развитие, гледаш му картата, има един хубав тригон, реално човека си остава на едно място. Това, което доста често аз съм гледал, пак зависи от волята му. Но е хубаво е голям тригон да имаш и да имаш предпоставки. Данчо, това, което ти казваш, искам да ти кажа, че аз скоро време така прочетах в една от около астрологични книги, прочетах, че не всеки човек може да се изпълни примерно там на 100% това, което му е заложено в картата. И даже имаше указание, че когато човек прави, нали, на някой друг, разглежда хороскопа и съдаваше съвет, че добре трябва да познаваш този човек и да видиш до каква степен той се е изпълнил предназначението на наталната си карта. Аз това нещо никога не бях го чувал, но или не съм обърнала внимание, но скоро време ми направи точно това впечатление, че казва, че не винаги човек може да изпълни това, което му е зададено в картата. И аз така се го обяснявам вече, според зависи условията ли там, ситуациите, при които е живял този човек. Коментирали сме го много със Слави това нещо. Има един голям... Само да вмъкна нещо като за финал. Добре. Че тя идеята е повече за лекция. Сега, може би не акцентирах, но споменах принципно, че всеки знак си има своите плюсови и минуси. Всеки аспект си има своите, съответно, всяко нещо си има своите плюсови и минуси. Няма абсолютно зло. Нали, там различните там чисто човешки неща, всеки от нас, дето се казва и най-закоравели убиец, и той си има своите позитивни черти и там обратното, ако ви е интересно, препратка към Юнг, Сенки и други подобни неща. Така че това, което, нали, споделихте като впечатление, задам специално за аспектите, то не го изключва. Значи въздухът и огънят, водата и земята са сродни по пол, но те са различни съответно като проява. Защото огънят е целенасочен, например, пак е навънка насочен, активен, последователен, докато въздухът, да кажем, е многостранен, подвижен и всепроникващ, така казвам, като любознателност. Водата и земята също, те са пасивни, земята е инертна, тя символизира, ако огънят е действието, земята символизира инертността, пасивността, материята. Така че те най-силното и хармонично взаимодействие, когато планетите са в една и съща стихия. Когато те са сродни по пол, но са различни, тогава, нали, взаимодействието не е толкова хармонично. Като това, което, нали, коментирах днес, основно касае лабораторна ситуация, в която ние не коментираме статуса на планетите. Защото ако една планета е с отрицателен статус, това, че има един тригон от някой, има своето позитивно влияние, разбира се, но няма как да компенсира другите 2-3 квадрата, една опозиция и така нататък, примерно ли, че е в заточение и други подобни неща. Така че, когато се разглежда хороскопа, само едни аспекти не стигат. Би било много лесно, би било твърде лесно. Предния път за Меркурий, като започнах, с това започнах, че има една тенденция да се опростяват, да се префокусират нещата. Ето, нали, сега така технически лекцията ми не мина добре, защото, нали, реших да дойда тук, пък софтуера, пък не знам си какво, размаза ми се презентацията. Досадно, разбира се, но, нали, ще го имам на предвид, съответната опитност. Така че това, което беше идеята на лекцията, е да се така обърне внимание на това, че за да опознаването на аспектите може да се използва и познаването на знаците. Но не в тази литературно-вестникарската форма. Везници са такива и онакиви, луници са тези и онези и така нататък, в така малко по задълбочената или по-безпристрастната
разглеждане на знаците, защото аспектите са свързани с тези неща. Не знам доколко успях да го обясня. Виждате, че когато са в едно и също качество е конфликт, когато са в една и съща стихия е подпомагане, хармония, най-общо казано, когато са в сродни по пол стихии също е подкрепа, но когато е една, как да кажа, сродна стихия, но едно и също качество, Овен, Везни, Рак, Козирог и там всички останали диади, те си създават своите. Но това, което знака като позитив носи, като потенциал носи, го носи и самият аспект. Това, че е квадрат, не означава, че не може да се реализират нещата. Да, с по-големи усилия, с по-големи компромиси, с компромис като цяло трябва. Нали? Опозиция е трудно, но дори и по първи, седми дом, това са хора, които не са им лесни взаимоотношенията, но те опитват. Те имат нужда някой да отработват опозицията. Така че това е идеята на лекцията. Благодаря, че се включихте. Живи и здрави. Другият понеделник. И ние благодарим. И да, благодаря, Слави. Приятна вечер, да. Мерси. Хубава Лека вечер. вечер. Чао. Айде, хубава вечер на всички. Чао, И чао. на теб. Чао. Чао. Чао.